Добро утро и добре дошли в вторият влог от виртуално срещу реално. Ау, ужас! Днес, хора, ще ходим на палатки. Така че да не губим повече време, да ставам и да се оправям. Първо предизвикателство да минеме през ръката. Найс. Айде. Там тия маси нашите ли са? И тия ръкав, да. Къде си бе, Жорка? Духай, духай, духай. Може би си ти, моя вълкан птиче. Може би си ти, празник. Гледа, не седнеш. Епа. Почвай, хоро да играеш. Ох, баня, ох, кеф. Горската баня, голям кеф. Стига. Стига толкова, стига. Като се напиеш повече. Една година по-късно, ето ни обратно на палатки. Този път обаче сме на друго място. Предполагам, има хора, които вече са го познали заради пътя, по който минахме, а за тези, които не са успяли, намираме се на Бели Искър, което е малко над Самоков. Буквално преди малко пристигнахме, както видяхте, първото нещо, което направихме, разбира се, да си опънем палатките, да се настаним удобно. И сега следва да си направим обяд, тъй като не сме обядвали, а има наистина доста време до вечерта и ще умрем от глад, ако чакаме до тогава. Разбира се, както на офрода, този път съм ви подготвил една наистина готина игра, която е с къмпинг. По някое време ще дойде ето така малко по-настрани, като трябва да съм и малко по-далеч от реката, за да се чувам по-добре.
Тогава ще включим играта и ще видим какво изпускаме в лагеруването и дали се справяме добре. И разбира се, дали ще се справя по-добре в играта или в реалността. Още нещо, което ще ви заинтересува още повече. Долу в описанието ще оставя линк, на който ще може да гласувате за 3 локации, които да посетя и да направя, разбира се, нещо подобно. Като локацията, за която сте гласували най-много пъти, за нея ще може да очаквате клип в най-скоро бъдеще. А вие, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, за да ме следите всеки ден. Да кажем, хич не съм изгорял по лицето. Раменете ми също, ама това е и от вчера заради плажа. В момента се отдалечавам съвсем малко от останалите, така че да не се чува музиката, да мога да си извадя лаптопа и да видим как ще се справим на играта, която не съм играл никога до сега. О, май си намерих идеалното място. Ето тук да си поседна. Еми, готови сме! Време е да започваме! Тъй като ние сме в гора, включвам си гората, класическото. Храна, която да взема със себе си. Ами ето това, това и това. След което напитки. Добавям 2, алкохол няма да добавям. За къмпинг. Радиостанция? Не. Радио, нощче и въдица. Газово котлонче, защо не? И предмети, вилица, чаша, туалетна хартия, бинокъл не ми трябва, парцали, защо не? Всичко друго имаме и е време да започваме. Така, ето че сме в гората. Първото нещо, което трябва да направим, е да отидем до зоната за лагер. Така, намерих едно дърво, взимам си го. Ето там трябва да отидем на 214 метра. Оле, това трябва да го прескачам. Уха! О, малък камък. Едва ли ще ми трябва, но да го взема. Тук има и боровинки. Не ги знам какви са, надявам се да не се отровя. Нямам никаква енергия. Дали ако не хапна нещо, няма да се оправи енергията. Я да видим. Уху! Имаме дори крафтинг. Така. О! Трябва ми още камък за лагерен огън. Имаме и капани за мечки. Ехе! Ето тук. Супер! Сега тия неща трябва да ги махнем, защото ни пречат. Така. Слагаме пода на палатката. Ето тук. След което вдигаме самата палатка. Не. Иска ни първо ето тези. Добре. Опа. Това е малко по-различно от палатката, която аз ползвам. Видяхте в началото нашата как се опъваше. Така, няма проблеми, ще се справим. Надявам се мечка да не ни изяде. Опаля. И финала. Готови сме! Уху! Така, сега трябва ето тези, за да я опънем хубаво. Идеално! Има още някакви глупости. Така, чувалчето. Тези трябва да ги заковем. Давай, хубаво, удри! И аз предлагам да си направим лагерния огън. Като за финал. И ще го поставим ето тук. Е, супер стана! Мога ли да си легна да спя сега? Айде!
Като цяло смятам, че в тази игра има супер много потенциал, защото и мултиплеер е адски ефтина и има много яки неща, които могат да се правят и да ви научат. Защото има много хора, които никога не са ходили на палатки и не знаят какво точно им е необходимо и как да го направят. Така че това определено може да бъде един добър урок. А сега да се връщам към останалите, защото ги слушам как се смеят и явно изпускам нещо. Търсим шишарки, за да поддържам огъня, че... Е, това май е сухо. Да. Взимай. Шишарка тук, шишарка там. Там долу покрай реката има повече. Ама, стой. Отивам да ги сложа тия. Лоп. Долу е там, Сави. Давай. Чакай. Ей тука. Духай, давай. Левчо, дирваше малко за... Левчо, от първа група на детска градина Калина. Последно, Левче. Ево, Левче. Гадната Левка. Май. Имам само сирени краставици. Отдолу са само сирени краставици. Давай, фърляй. Фърля, майки! Как ще правиш, бе? Бега, бе! Она не работи! Не, бе! Дали, бега, бе! Дали кулата, бе! Юри, тука ли че си спиеш, бе? Да, бе, много ясно. И аз си легаме тука до тебе. Стой! Мръзни! Дай! Лека! Айде! Мъжката любов е най-силна. Ама искам се смеете всички на сила, моля ви се. Моля ви се, смеете се на сила, моля ви се. Не е колебиял. По-силно! На Дупнишкио пазар дойде един саморанец. Майки! Майки! Се казва. И питал за петел. Един път предлагат петели, ама они петели по-малени като кокошките. Не става, в смисъл, няма, не става. Викаме, човек, трябва ми петел да ги маска кокошките, да се раждат пилища на и такова. Обиколил 4-5 сергии, не му ресали. И на последната сергия, то вика, абе, то петел е страшен, вика. То е поразия. Това ги прави, байко, да припадат. Ако му да станат, Боже дар е това. Боже дар. Вика, добре, 50 лева. Дели, добре. Прежалю ги. Три го кашлун нарезал го на дишък петело. Качил го у апетицата. Сопри вече. Така. И тръгнал къде е Самарано. Стелка от мобиле, там черни. На гумените стелки от София Запад стъпил петело долу, нали? Април, нема, ел. Не, бе, майки! Ама защо не го щупите това? И прибрал се дома. Майки се взема доле по задния двор, по втория двор. Пощил петело при кукушките. И вика, айде ще го оставим. Това ще има на сутринта, ще още е наприл. И човек го се лягнал. Завил се, юрган и всичко, в смисъл по-самарано се взема. Става сутринта, 6-7 часа. Отил кошчарнико, всичко умрел. Всичко застанало и бере душа, лягнал по корем газо, тока ви. Не е става. Че мрият. И човек го вика, е са... Само те намерим.
тражил го из двора, из горния, от долния, от двор, по намайки му работа, отпред до апетитица тражил, нищо нема, нищо нема. Каврио, каврио, мабрио, Е90 единици, F30 единици, нема нищо. Вземал пушката. Фоберката. Вземал карабината, фоберката. Не да чуди, обиколи се лото. Вика, сто само е тръгнал нагоре къде гледката. Фанал фоберката, най-малека. Карабината на рамо. Тръгнал нагоре. Гледа един вук. Като в угазова. Мрие. Вика, бре, деговата мама. Мига, ще станаме вук. Тра. Да, нагоре. Трябва нагоре, гледа крави споналегали бе, крави бе, дори страшни по един тон. Не става нищо от них бе, ни млеко да дадат нищо, бе. Не става. Тръгва, тръгва нагоре, гледа коне бе, коне е със токри во стари, вайко, петъл ги надвил. Петъл ги надвил на пресмет. Ойте така. Легнали позем. Кара нагоре, кара. Гледа... Лисици, сарнета, сарандаци, всеки други, чакали, чевокоядни. Е, абе нема, сите лежат байко, не става и живото них нема ников. Кара нагоре, стигам гледката и гледа, петело лежи. А над него, ято лещо гадиш. То нарамил карабината, фралил фуерката. Майки, не, майки, не, аз. Нарамил карабината, фралил фуерката настрани, от една не мога тебе, бе, петел. Нарамил. И оттам петел, прави така. A few moments later. Естествено, за пореден път изобщо не спах. После защо не ми се ходи на палатки? И още съставането, разбира се, алергията ми направо ме убива. Най-вероятно се забелязва, че това тук око ми е мазало просто. Едва му гледам в момента, много ми се спи, очите ми умират. Надявам се всичко до този момент да се чува добре горе-долу, че тази река е наистина шумна. Първият излупил се след нас. Не бе! Хора, върнахме се най-накрая от палатките, обаче взехме някакво създание с нас, дето трупа в багажника. Я. Леле, майко! По-въображено!